Здравейте! Аз съм Емо Две Телши и днес сме на една много специална демонстрация, първата такава на нашите месечни срещи на клуба Scrapbooking BG. Днес ще си поприказваме малко за алкохолните мастила, какво може да правим с тях, няколко интересни техники, а също така и за така наречения ацетатен лист и как може да го включим в нашите скрапбук проекти. Започваме първо с малко обяснение на това какво са алкохолните мастила. По принцип, вие сигурно знаете, има най-различни видове мастила, като един от начините да се разделят мастилата е по техния разтворител. В случая с алкохолните мастила, той името само си казва, разтворителя е някакъв вид алкохол. Затова когато ги отворите и ще ви удари една много силна миризма, това е именно от разтворителя. Но това е и нещото, което ги отличава от всички други мастила и ги прави изключително подходящи за оцветяване на всякакви такива лъскави повърхности, било то метал, било то ето това, което е един ацетатен лист, било то различни фолио и всякакви такива гладки лъскави повърхности, включително стъкло. Всъщност в изначалния си вариант алкохолните мастила са създадени за да се оцветява стъкло. Изключително красиви неща се получават, но естествено ние си ги дърпаме повече към скрапбукинга и тук те намират едни страхотни приложения, както са например оцветяването на фолио, а също така и оцветяването на ацетат, което може да видите ето тук. Разбира се, с тях може да си оцветите всички метални елементи, които имате и на които искате да промените външния вид. Именно защото разтворителят на алкохолните мастила е алкохол. Той много бързо се изпарява и фиксира мастилото за тази лъскава и гладка повърхност, там където мастилата на водна основа не хващат. Сега, алкохолни мастила има на много различни марки. Аз днес ще ви покажа тези, които са на Pentart и тези на Stamperia, като между тях има няколко разлики, но това, което трябва да знаете, е, че и двата типа мастила могат да се ползват за оцветяването на всички горе споменати лъскави повърхности. Сега, първото, с което ще започнем, е алкохолните мастила на Pentart, като те идват в най-различни светове, както може да видите тук. По принцип, алкохолните мастила винаги идват в някакъв вид шишенце и в течен вариант, т.е. това е начина, по който те ще се нанасят. Тоест, може да ги нанасяте директно от шишенцето, те имат едни много тънички накрайници, буквално като готатурче, може да ги нанасяте директно от тях. А може и да използвате някакъв вид гъба, като имайте предвид, че използвате ли някаква гъбичка, тя трябва да е филцова по-тъничка, не както са примерно гъбичките за дистрес мастилата, защото това мастило ще попие в тази гъба и няма да остане нищо на повърхността, т.е. нищо няма да правите с това нещо. Има си специални гъбички, те се водят за алкохолни мастила, те са буквално като едно парченце филц. Може би сте виждали такива, които се ползват за тези мастила. Аз много често ползвам и просто една кърпичка, за да ги разнасям, или ги разнасям директно с бутилчицата, защото така ми е по-лесно. Сега, как става нанасянето? Ще си вземем един ацетатен лист, за да ви покажа. И този прекрасен цвят. По принцип, дали са светли, ярки или тъмни цветове няма никакво значение. Единствената разлика е когато са, я да видим къде ми е, тук мисля, че го няма, ето това го връщам и така. Когато са металик, цветовете в тях имат топчета. Я да видим това дали ще го чуем. Няма да го чуем топчето. Което е смесителната топка. Реално тези, които са металик, имат доста повече пигмент в тях и ако я няма смесителната топка, пигмента се сплъстява и мастилото изсъхва. Затова те имат, я да видим сега тук, тук си се чува добре. Така. По това ще се различите. Да не се притеснявате, примерно, че ще си вземете едно такова мат цвят и в него няма да има топка, то не се и очаква. Тук няма нужда чак толкова да се размесва. Сега, как го нанасям? Аз, както ви казах, може да го нанасяте с тампонче, може да го нанасяте и директно от шишенцето. Аз обичам да го нанасям директно от шишенцето, като директно си взимам и започвам да си капя. И разнасям с самото накрайниче.
Ако това в някакъв момент ви се стори твърде много цвят, ви е твърде ярко, винаги може да вземете една кърпичка. Чакай, да се вижда добре. И просто да го махнете. Да го изсветлите до толкова, доколкото искате да ви бъде светъл цвета. Имайте предвид, че алкохолните мастила изключително бързо изсъхват. И това нещо до една минутка вече ще е сухо. Тоест имате едно доста малко прозорче за работа. Ако направите някъде грешка, много бързо триете, защото ще си остане там и перманентно. Сега, какво обаче става, когато искам да сложа друг цвят? Което е интересното. Да кажем, ще си взема ето това. Сега не знам доколко се вижда на камерата, надявам се, че се вижда. Цветовете се смесват. Така. Но се смесват, формирайки кафяво. Това са цветовете на пентарт. По принцип, разликата между пентарт и стамперия е, че при тези няма никакъв проблем да си го ползвате за оцветяване по този начин. Да си оцветявате еднослойно, стават идеално, ще ви оцветят абсолютно всичко без никакъв проблем. Но те не могат добре да се смесват. Не си мислете, че това са като дистрес мастилата, дето ще я смесите зелено и синьо и ще ви се получи някакъв красив цвят по средата. Няма да стане. Ще се получи ей такова. Тъмничко, кафевичко, почти в всички варианти. Ето тук, където имаме преливането реално, където съм направила. Тук си има, тук вече няма граница, няма. Но това, което остава, то си остава кафяво. Затова го махаме. Сега, на този принцип може да си създавате разкошни, великолепни фонове, смесени, да слагате цветове, да правите най-красиви неща, както ето това тук. Където всъщност съм смесила зеленичко, едно, което ето това, което се води бронзово, което е много красиво, защото е този прекрасен металик цвят и седи разкошно. И също така съм сложила и малко от ето това кафявичко. Така, виждате колко интересни и наситени фонове се получават по този начин, като това просто дава един много различен, много раздвижен вид на вашите проекти. Сега, същото нещо, както ви казах, може да оцветявате не само такива лъскави повърхности, може да оцветявате и метал, което за мен лично е страхотно преимущество, защото аз много често ползвам ето такива елементчета от метал. Сигурна съм, че вие си взимате в тоновете, аз много ги харесвам и създават наистина един разкошен ефект върху картички и върху изобщо всякакви проекти. Но при тях цветовете са доста ограничени. В най-добрите случаи имате избор между 4 цвята и това е ако намерите някаква златна мина, където ги има в повечето. В повечето ще намерите някакви такива цветове, като това изключително лъскаво сребърно или пък това просташкото, дето му викам златно, което е толкова ярко, че просто може да ти стане лошо. И ако искате това нещо да го отцветите с обикновени мастила, няма как да стане, но с алкохолни мастила, да махнем тази салфетка, от тук може да стигнем ето тук. Не знам дали се вижда. Ето от тук сме почнали. Да не си мислите, че от две различни места сме почнали. Какво правите? Взимате си елементчето, което искате да отцветявате, взимате си цвета, който искате да му сложите. Дайте сега да си направим две еднакви, да? Не, бронзовото, и това май ползвах. Да, бронзовото е било. Попивате. Сега, хубавото е, че може да слагате и да надграждате. Ако първият ви слой ви се стори светъл и този цвят ви е доста светъл, може да изчакате да изсъхне и да надградите още отгоре. Може да си слагате и да си правите комбинация, ако примерно ви трябва някакъв много специфичен цвят, може да си направите комбинация от 2 или 3 цвята мастил, докато постигнете цвета, който искате. Няма да видим сега.
Ето това съм ползвала. Ето. Така. И сега малко ще изтрием. Така може да си правите най-различни елементи, уникални, които идеално да пасват на вашите проекти и да са цвета точно, който ви трябва, без да трябва да седите и да обикаляте и да търсите по магазините къде има, къде няма. Ето го. Нашия елемент как стана. Сега, ако искам това да го засиля, ще го изчакам малко да изсъхне и ще сложа още един пласт. Мога да сложа отгоре някакъв друг цвят. Виждате, аз тук смесих два цвята. Де факто смесих бронзовото на Пентарт с червеното на Стамперия. Но съвсем спокойно може да смесвате, да месите. Няма никакъв проблем да месите и между отделните марки. Пак са алкохолни мастила, значи пак вършат същата работа. Не се притесняйте, че примерно едното е на Пентарт, а другото е на Стамперия. Няма никакъв проблем да ги месите. Това нещо го оставяме да изсъхне, буквално му трябва минутка и ще е готово и вече е готово за ползване, което е страхотното при тези мастила, че все пак крайният ефект е доста бърз. Сега, нещото, което аз много обичам да правя с алкохолни мастила е да си отцветявам фолио. Ето както е това и както са топките на тази картичка. Фолиото всъщност не е нищо повече от това обикновеното ви кухненското домакинското фолио и вие си го правите каквото си поискате. Какво ви трябва? Трябва ви едно картонче. Най-обикновено не е нужно да е някакъв цвят, който да ви пасва или нещо такова, просто си взимате някакво картонче под ръка и си взимате двойно залепваща лепенка. Слагате си така, че плътно да покрие там, където искате да има фолио. Взимате си фолиото. И си го намачквате. Сега, дали ще го намачкате повече или по-малко, пак зависи от вас. На сърцето, примерно, съм го намачкала по-малко, т.е. по-едри са му гънките, докато, примерно, при тези топки са много мънички, защото го намачках наистина много силно. Това няма никакво значение за техниката, тя ще се получи и в двата случая страхотно. Зависи от вас как искате да изглежда крайният ви резултат. Сега да го отворим. Както сте си намачкали фолиото, си го залепите, трябва да се махна и лепенката, може би. Ето така. Слагаме и както е така намачкано, директно го залепяме, за да си останат хубавите гънки, които си толкова старателно правихме. От тук насетне ви естествено може да си го ползвате и само така като един сребърен красив елемент, но може да си го отцветите и да стане наистина нещо разкошно. Взимаме си няколко цвята. Буквално ще сложа няколко капки тук и там. Ще вземем ето такова. Винаги хубаво си затваряйте алкохолните мастила след като свършите да работите с тях, защото алкохол доста бързо ще изветрее и може да се изненадате колко ще ви изсъхнат, ако ги оставите буквално няколко минути само без капачка. Ето така. Слушам нещо тъмничко. Тук не се старая да е нещо симетрично или да слагам навсякъде еднакво количество капки. Ако искате, разбира се, може да минете с тампон и да ги изтриете, да ги смесите. Това си зависи от вас, но най-много ми харесват и така, когато седят
буквално накапани, изглеждат разкошно и сега вече от това нещо отново го изчаквате да изсъхне буквално няколко минути и след това вече може да си режете каквито формички си искате, било то да ги режете на ръка или както в този случай съм ползвала обикновени пънчове кръгче, за да ги изреже да са ми точни хубави кръгчетата. С алкохолните мастила наистина възможностите са безкрайни и може много да експериментирате с тях. Това са само една мъничка част от техниките, които могат да се правят с тях. Може да влезете и да разгледате както на Стамперия, така и на Пентарт. Имат страхотни, уникални рисувани неща, защото те много се занимават и с рисуване на стъкло. Имат наистина невероятно красиви неща да разгледате. А също така и с рисуването на всякакви такива, примерно порцеланови, метални елементи. Изобщо много красиви неща. Надявам се, че това ви беше полезно, интересно и забавно. И чао от мен!